Втори ден групи военнослужащи от 101-я алпийски полк обхождат района на Хайдушки поляни и Рожен и почистват абсолютно всички отпадъци. Основно се събират гилзите, останали след военното учение. На всяко едно място, където има наши военнослужащи разставени, на всяко едно място са пратени групи. Това са хора, които почистват абсолютно всичко оставено след голямото военно учение. Точно така, и не само, защото и цивилни хора минават. Има такива, които не са наши отпадъци, но ние ги отстраняваме. Учението завърши на 20 септември. Участвалите в него близо 600 военни се прибраха в поделенията си. След тях били оставени буклуци, недоволстваха хора в социалните мрежи. Ние имаме предварително изработени планове и нищо извънредно не се е случило. Ние никъде не сме заявявали, нито в нашето планиране е било, че на 20 след завършване на учението ние ще пребереме всичко и всичко ще бъде занулено. По време на учението на 20 ние също извозихме един или два камиона. На место всички отпадъци се събираха в найлонови чували и се извозиха. Бяха останали няколко там 3-4 чувала, които предполагам, че някакви бездомни кучета са ги раздърпали. И така се е получила тая грозна картина, която нали, беше на едно място ситуирана, която я видяхме. Буклуците вече са събрани. Ние включително вчера извозихме даже строителни отпадъци от местността. Значи ясно е, че ние там не сме строили, не сме изхвърлили нито керамиди и тухли, но аз разпоредих, всичко се натовари и беше извозено до сметището на град Смолен. Районът ще бъде изцяло почистен и рекултивиран до края на седмицата. Според полковник Кацаров, Хайдушки поляни ще са дори по-чисти, отколкото преди военното учение.